Президентът на Съединените американски щати Доналд Тръмп обяви в речта си пред Общото събрание на ООН в Нью-Йорк, че е излязъл на трибуната, за да сподели изключителния напредък, който страната му е постигнала. Доналд Тръмп посочи, че Съединените американски щати винаги ще избират независимостта пред глобалното управление. В тази връзка допълни, че САЩ отхвърлят идеологията на глобализма и прегръщат доктрината на патриотизма. Съединените американски щати няма да ви казват как да живеете, да работите и да се молите, подчерта Доналд Тръмп, допълвайки. Само ви молим в замяна да зачитате нашия суверенитет. В същото време той нападна Венецуела с пряка намеса във вътрешните й работи. Той атакува венецуелския си колега Николас Мадуро и призова за отказване от социализма. А какъв лидер и какъв строй ще има във Венецуела, трябва да зависи само единствено от гражданите на тази страна. Ако думите му за уважаване на суверенитета на страните бяха истина, нямаше да напада словесно нито Венецуела, нито щяха да се прокарват нови американски санкции срещу Китай заради търговски сделки с Русия. По време на речта си Доналд Тръмп благодари на севернокорейският лидер Ким Чен Ун за смелостта му и стъпките, които е предприел. Само преди година обаче на същия форум Доналд Тръмп заплаши напълно да унищожи КНДР. По думите му севернокорейците са спрели да тестват ядрени оръжия. Освободили са заложници, а вече налетят ракети през границата между Северна и Южна Корея. Тръмп все пак изтъкна, че Пхеньян трябва да свърши още много работа и че санкциите трябва да останат, докато Северна Корея не приключи с ядреното разоръжаване. Тръмп не пропусна да отправи поредната заплаха по отношение на Сирия и евентуалното използване на химическо оръжие. Припомняме, че химическото оръжие в Сирия беше унищожено под контрола на Организацията за забрана на химически оръжия и с помощта на Съединените американски щати. Припомняме също, че вече се появиха доказателства за подготовката на поредица инсценировки на терористите съвместно с близката до тях организация Белите каски, която да хвърли вината върху Сирия за мнимо използване на химическо оръжие. А самото участие на щатите в конфликта в Сирия е незаконно и нарушава суверенитета на Сирия, което също противоречи на заявката на Доналд Тръмп за уважение на суверенитета на другите страни. Тръмп отново нападна и Иран. Той обвини ръководителите на Иран, че ограбват ресурсите на страната за свое собствено обогатяване. Като едновременно пропусна, че именно Съединените американски щати правят това в редица страни, в ущърб на милиони хора по света. Разбира се, отново критикува и ядреното споразумение с Иран. Нападките не подминаха и Китай. Доналд Тръмп разкритикува остро съвета на ООН за правата на човека, заради това, че защитава нарушители на правата на човека, докато критикуват САЩ. По думите му, Съединените американски щати уважават политиката за мигрантите на другите страни и очаква от тях да сторят същото спрямо Америка. Той обяви, че Съединените американски щати повече няма да участват в пакта за миграция на ООН.